Ето тук сме на борда на South African Airways A320 с Ема. Ето я Ема. Не така, не с крак, не с крак. Полет от Дърбан за Йоханесбург. Нови чака 320. Качиха се преди нас капитан мъж и втори пилот жена. Най-вероятно жената ще пилотира. Капитана беше индиец. Тук много индийци живеят. Дърбан пък особено страшно много. Това е почти индийски град. С огромно съжаление си тръгваме, просто изкарахме прекрасно. Страшно ми харесва Южна Африка и Дърбан. Може би на времето трябваше да дойда, като бях спечелил място в оркестъра. Там има разни други самолети. Айде ще снимам после излитането.